Искаш ли да станеш богат? Върни се по-късно. През 2010 година имахме новини. Биткоин вече проби 10 цента, струва над 10 цента. През 2011 имахме новини. Биткоин вече е на цена над 1 долар. 2013 биткоин вече е на цена над 100 долара. 2014 биткоин е цена над 500 долара. 2016 биткоин вече струва 700 долара. 2017 биткоин вече струва 17 000 долара. 3 години по-късно, 2020 биткоин вече струва над 20 000 долара. 2021 година биткоин вече достигна цени от 60 000 долара. Какъв е изводът ли? Ако искате да станете богати, просто сложете вашите криптовалути на един хардворен портфел и забравете за тях за 5 години. Всеки път в тези дати, 2010 на 10 цента, 2011 на 1 долар, 2013 на 100 долара, 2014 на 500 долара, 2016 на 700 долара, 2017 на 17 000 долара, 2020 на 20 000 долара, 2021 на 60 000 долара. Всеки един от тези пъти хората са си помислили: човек, закъснях. Не искам да купувам на all time high. Цената вече е твърде скъпа, биткоин е твърде скъп, китовете го притежават. Просто закъснях и стървах си шанса. А реално, днес би бил богат, ако си бил купил във всеки един от тези моменти. Така че, спрете да го мислите твърде много. Спрете да кажете ми, ако прете сте го банят, кой ще правим, човек? Ще се видим след 5 години. Have a green deal today. Не знам кога да кажа. 5 години. Толкова много ли са 5 години? Много са 5 години за 5 годишно дете. Нали? Защото 5 годишно дете е живяло 5 години, от които 3 години помни. За него 5 години са много. Като си 10 годишно дете, 5 години пак е много време, че това ти е половината живот. Ти вече си на 15. Има огромна разлика между това да си на 10 и да си на 15. На 15 вече мацките почват да интересуват, там са ученичките. На 10 си още не. Има голяма разлика между да си на 15 и на 20. На 15 так му си вече в средното. На 20 ти вече си го завършил си висшето. Вече си колега, казваш на съучениците ти, а не съученик. Нали? Има голяма разлика между си на 20 и си на 25. Нали? Едно си студент, друга вече е стажант някъде, нали? Или джуниор на нещо. Едно е си на 25, друго е си на 30. Едно е си мито синьор лео, друго е си първо започваш кариерата. Нали? Едно е си на 30, друго е си на 35. В един случай може да нямаш деца, в другия вече може и да имаш деца. Едно е си на 35, друго е си на 40. Едно децата са ти малки, друго вече децата си така да поотрастват. Нали? Но рано или късно, човек вече осъзнава. Аджаба. 5 години не е чак толкова много време. Просто не е. Хората постоянно надценяват какво те могат да свършат за 10 дена. И постоянно подценяват какво могат да постигнат за 10 години. А знаеш какво е най-интересното нещо от тая цялата история? Това, че най-доброто нещо, което можеш да направиш за 10 години в крипто, е просто да купиш и да държиш. Това е! Купуваш и държиш. Най-доброто нещо, което можеш да направим, е да не правим нищо. Защото, нали, 2011-та цената на биткоин е бил 1 долар, 2013-та 100 долара, 2014-та 500 долара, 2016-та 700 долара, 2017-та 17 000 долара. Имам следния въпрос. 5 години назад, гледайки от 2017, това идва 2012, значи на цена между 1 и 100 долара, да кажем 50 долара. От 50 долара стигаш до 17 000. Това е над 100x нагоре. Над 100x нагоре. 300x. И сега имам следния въпрос. Ако за 5 години правиш 300x възвръщаемост, 30% възвръщаемост, имам следния въпрос. Това е buy and hodl. Имам следния въпрос. Трейдерите според вас каква възвръщаемост са направили? Колко? Ако не е 300x, колко? 10 000x ли са направили? Значи всеки един трейдер се е пенсионирал
между 2012 и 2017. Това ли е изода? Или от овертрейдинг, от да хванат всеки дип и да продадат на всеки връх, край на краищата днес имат много по-малко биткоини, отколкото са можели да имат, ако просто са купили и са забравили. Понякога да не правиш нищо е много, много трудно. Напълно съм съгласен. Биткоина, като падна от 64 000, 60 000, това е просто нереално да кажем 64 000, защото той на 64 000 е бил един ден в историята си. Та, среден сам бих казал, ето около 56 000. Та, като падна биткоина от 56 000 до 30 000, на някои хора много трудно им беше нищо да ни правят, да ни продават. Нали? Някои хора много трудно им беше. Други просто си продължиха. Долар кост аверидж. Купувам. И си свалят трендната цена, ако са купували тук. Аз лично не спрях да купувам, въпреки при това имам години наред. Не дни, не седмици, не месеци. Години наред, на защо му по-ниска цена. И реално аз като купувам тук, аз си вдигам средната цена, а не да я свалям, нали? Но, продължавам да купувам. Що? Щото имам conviction, защото съм убеден, че въобще не сме приключили бурана. Но ще си нося кръста, ако съм в грешка, ще съм на загуба от тия покупки и ще трябва да чакам пак години наред. Ето ми го Bonex профила. 3000 в Ethereum, 700 в Bitcoin Cash, 2600 в Bitcoin. Като, как се казва, Ethereum просто пъмпна най-ново. И е крайно време вече да ги изтегля от тук, да не стоят тук до безкрай. Така, продължаваме напред. Я само скъл. Ограби една банка, купи биткоин с парите, отиди и се предай, стой в затвора за 8 години за 2 халвинга, GDLP. Добре изиграха нещата. Имам чувство, че трябва някъде да имаш такъв инцидент с лодка. Наскоро пишех тази история с някакъв пич, дето преди време е проучил биткоин и бил съветнат да купи и да ни го пипа и така нататък. Той го събрал, събудил се 2017 година и има 12 милиона. В крайна кажеш такъв изода, просто купуваш и забравяш. Наистина аз това според мен е най-доброто нещо, буквално според мен най-доброто нещо, което може да се гледа на биткоин е завещание за деца, за внуци. Нали? Според мен 0,1 биткоина днес са 5000 долара, под 10 000 лева. Много хора преди години са слагали в банките на влог 10 000 лева, за, нали, еквивалента на 10 000 лева днеска, за децата, за внуците. С идеята, като станат на 18, да има нещо заделено за тях. Инфлацията ги е изяла. Банките, политиците, кой ще да я не знам, а някой ги е прецакал здравата. Но с биткоин такова нещо не може да стане. Купуваш, забравяш след 20 години, след 15 години за детето, за внука.